сватбените тържества в Болярци. Ще разговаряме с операторът на операторите, Митко Касъмов, който не знам колко сватби има, основно ромски сватби. Може ли да се преброят сватбите, които си снимал? Не знам. На година ромските сватби са над 120 бройки, които ги помня горе-долу, ама и по-късните, всички тържества са над 150, да ви кажа. Браво! Значи добре се справяш, ще са много доволни. Благодарим на Бога, благодаря, че с такава усмивка. Ако с такава усмивка си при младоженците, няма как да не... Цял ден сме длъжни да се усмихваме и на мен ми е весело и съм щастлив. Така и се обичаме професията. Точно така, вие сте в най-хубавия момент на младите хора. В най-хубавия момент и на родителите, които са ви се доверили и определено имате ангажимента да бъдете с тях и да се преживявате. Сватбите в Болярци, какво са по-характерни? Ромите в Болярци от кой клан са, с какво се характеризират ромските сватби в Болярци или сватбите в Болярци? Сега, снимаме ги тези сватби, наистина са много пишни и традиционни сватби в Болярци. Мога да кажа, нали, че и на мен част от родата ми е от Болярци, защото баба ми, Бог да я прости, тя е от Болярци. На майка ми, майката, Бог да я прости, тя е от Болярци. И хората ме възприемат в Болярци много добре, приятелски, имам роднини, братовчеди там и повечето са ми приятели. Значи в Болярци има доста тържества и много традиционни, както споменах. Като започнем сватбата от сутринта, от обличането на младоженица, става въпрос от 8 сутринта. 8 часа сутринта, обличането на младоженица, свири са пред тях, оркестъра свири няколко часа пред тях. След това оркестъра се мести пред кумовете пак няколко часа и чак тогава отиваме да забираме булката и пак няколко часа са свири, ядене и пиене. И тези няколко часа, ако ги сумираме, това е от 8 до 5. Само вънка в улицата движение. И чак в 5-6 часа се влиза в ресторанта и преди влизане в ресторанта, ако имат църковен брак, се влиза в православна църква, където попа венчава младоженците. И чак вече сватбата започва от 5, 6, 7 часа до ранни зори. Болярци са предимно християни, ромите. Да, християни са, които аз ги познавам. Всички са християни, не съм чул. Всичко ли се прави по български традиции? Всичко се прави по български традиции. С българска народна музика ли е сватбеното тържество? Да, не, сега ще ви обясня. Наистина е с българска народна музика, защото там мога да кажа, че има и роми, които говорят само български, има и роми, които говорят само цигански, нали? Да. А тези, които говорят само български, те са много традиционни и държат на българската народна музика. И има няколко оркестъра, които свират предимно народно и те могат да кажа няколко имена на певиците, които ги обичат. Пепа Христозова, Таня Христозова, те са народните певици на България и те пеят там. И ги канят. И ги канят там. Оркестрите са, да ги спомена ли? Да, може. Оркестър Балкан, Фолк Палитра, тези са традиционни български оркестри. Да, и котелските музиканти, които там свират народна. Ангел Малаков, Младен Малаков, Орлин Памуков. Тези са водещите, които традиционните сватби ги свират българска народна музика. Пак ли сватбеното тържество е с традиционните захранвания от родителите? Да, това са ритуалите, които са много важни. Ритане на менчето, захранването, чупенето на питата. Чупенето на питата също. Има една традиция, която аз все се кана да ги питам какво е, що е. Ще ви я разкажа за вас, нали, на вас и да знаете за какво. Значи, когато се вземе булката и свърши вече тържеството, преди да влезем в ресторанта, булката задължително влиза в дома на младоженица с 2 хляба под мишниците и на прага на вратата ритнем менчето и си повдигнем мишниците и хляба трябва задължително да падне. И между другото държи в ръката бебе. Дори да не е нейното, държи бебе, дават им малко бебе, което се вкарва в
спалната, в стаята на младоженците и бебето трябва да се въргаля от булката 3-4 пъти. Да, той е много интересно. Може би символизира това да е богато семейното им житие и деца да се раждат и пъргава булка да се грижи за хляба, за децата. За децата, да. И да ги въргаля там и им дават пожелания, нали, им казват пожелания там. Аз съм присъствала на една традиция в Перущица при изписването на бебето. Бебето на 3 дни, на улицата много така музика, лимонада и пасти. И дрехи подаръци. Дрехи подаръци и свекървата играе с бебето кючек. После майката на булката играе. Другата баба. Всичките с бебето играят кючек, докато бебето така го държат. Новородено, да. Аз съм снимал такива мероприятия, изписване от болницата. Веднага пред тях ядене, пиене, комши, приятели, роднини идват с подаръци. Да. Веднага музика, играй се. Ама той не плаче пък бебето. Свикват явно с тази музика. Той е свикнал още от отробата на майката. Той е свикнал на тази музика. На тази музика. Гледам му, викам, как ще издържи това бебе? Ама гък не каза. Много забавни. При тези роми от болярци, искането на булката, или пак ли се правят оговорки от детските години? Или? Не, при тях е вече по любов, мога да кажа, нали? Защото аз познавам хора, познавам ги, виждам ги, че са приятели, гаджета и казват: Митко, късъм, ще дойде време да снимаш и нашите сватби, сега сме, вика, гаджета, приятели, да завърши моят приятел или моята приятелка, ще дойде време. Аз ги виждам, че са заедно. Няколко време ги виждам, че са заедно, след това правят годеж, сгодяват се в семейен кръг, нали, да пият и чак вече тогава определят датата, при тях е с любов, определят датата за сватба. Може да е след 1, след 2 години и ми се обаждат и аз си ги записвам и снимаме. Karışım, yalnızlık tek düşmanım, ben sensizliğe karşıyım. Durum vahim, çok aşığım, sen yokken çok karışım. Yalnızlık tek düşmanım, ben sensizliğe karşıyım. Значи и това са весели сватби съвсем. Наистина много весели сватби, наистина много весели, които остават в съзнанието те. Да. Помня всяка една сватба. Някой мога да забравя, но като ме подсетат, веднага сещам за младоженците. А при кръщенето, там казваш, че са православни християни и евангелисти. Да. Всички са така християни, да кажем. Да, всички са християни. Държат на църковния брак. Държат. А за гражданския брак? Задължително се сключва граждански брак. Примерно, от 10 сватби, 9 виждам как се сключва брак. Ама напоследък, че всяка една сватба или предварително ще сключат брак, или в деня на сватбата, или в общината, или в изнесен ритуал в ресторанта. Ама виждам и това, което ме радва много, че изключват граждански брак. Не живеят на семейни начала. Много ти благодаря за това. Моля, за мен удоволствие.